чуват номерата хората, да. Това е проблема, че не си чуват номерата и стават и пропуски. Thank you. Малко острота да вкараме. Айде да оправим ситуацията. Добре, групата е готова. Айде ще повикаме още малко. Всичко е наред, нали? Едно, така, проблемите. Много благодаря. Айде, вашия момент дойде. Знаете, тръгвате на старт. Погледите в мене. 3, 2, 1. Старт, начало. Имате газ. Вашата голяма група. Не чуваме ни скорости как штракат. Само така. Ето дойде вашия момент. Внимателно на завоя. Болидите се накланят един след друг. Нанизват се като гирлянди. Дали ще имаме смяна в лидерството? Можеш! Хайде, натисни го здраво! Буквално два косъма ги разделяха от едно брутално, фатално изпреварване. Другата група ще видим нещо подобно. Супер сте! Много добра гонка. Започваме да подреждаме другата гонка от 130 номер. Така, 130 номер е Георги. Аплодисменти за танцорите от Pretty Dance School. Народни танци с инструктор Радослав Тодоров. Сега продължаваме с още едно тяхно изпълнение. Сега дали се чуват или не така. Много ви моля, слушайте внимателно, защото и родителите правят пропуски, не чуват имената, някъде отишли да пишкат и после, ама ние не се чухме. Да, ама аз съм ги казал нещата. Добре. Така, много ви моля, още малко внимание от ваша страна. Подреждаме следващата групичка. Може да имаме и грешки в нашата организация, обаче аз пак не съм виновен, аз само чета. Така, продължаваме нататък. 130, 117, 118, 110, 116, 130 и 108. Не знам. Така, Георги, 130 номер. 117. Пак казваме, слушаме се внимателно. Супер сте. 118 номер. Димитър. Браво. Добре, 117 тук имаме, 118, 110 е тук, 116 е Симона. Махни бе! Здрасти, Симона. И 108. Дойде му реда. 108. Много добре. Добре, ти не знаеш на колко години си в коя група да влезнеш ли? Сега аз объркваш ме. Изглеждам глупав. Добре. 6-9 търсиме. 6-9 търсиме, моля. Не, Катрин се интересува от 6-9, за да... 6-9, много ви моля някой на 6-9 родител да покаже. Ето там, ето ги зад мене. Пазете я, две са. Пазете и двете мачки, момчета. Достатъчно сте голями и разбирате, даже може да ги пуснете малко по-напред, защото сте истински мъже и така трябва да бъде. Благодаря за разбирането. Тук сме, защото сме приятели и да се забавляваме. Състезателният дух е на второ място. Без проблеми, само усмивки. Който е първи, пуснете мачките, не съм ви подсказал. Тръгвате като чуете старт. 3, 2, 1, старт на всички! И пазете мачките! Така, вече сте голями джентълмени. Дайте им шанс. Супер сте, много ви благодаря. Само така, мъже, родителите ви може да се гордеят с вас.
Аплодисменти за танцорите от Pretty Dance School. Продължаваме с още народни танци. Добре, красота, давай, красота. Ей, това се искаше от вас, сладурчета. Няма място за разстройване. Ей, това се търсеше и си го постигаме. Много благодаря. Добре, тия камени откъде ли са дошли? От крайфарите на големите колела. Супер сте! Много ми харесахте. Фото, камери, снимки. Така.